Царицата на Черно море. Варна като курортен рай. Впечатления от Варна на главния редактор на вестник Данцигер Нахрихтен, господин Курт Хертен. Животът във Варна се отличава с възхитителна праволинейност. Простота. Тук не е като в Пиярици или Остенде, или Абация. Тук е Варна. За фрак и разкошно вечерно облекло тук няма място. Ако, разбира се, в събота вечер в казиното на Морската градина се срещнат по-големи тоалети и костюми, то те са направени с вкус и личи, че те са от французската или виенската мода. Изобщо скромността тук надделява във всичко. Който желае или има нужда от слънце, природа, морски вятър, морски бани с 23 градуса Целзий, дори в септември, и гарантирано безоблачно небе, да отива на курорт във Варна, гдето може да прекара с сравнително твърде незначителни средства. Понеделник. Пазарен ден. Пазарен ден във Варна е всеки понеделник. Вече в неделя вечерта навлизат в града селените с пъстробоядисани съндъкаво-образни кола, натоварени с разнообразни стоки, жени и деца. В колите са впрегнати дребни коне или волове, стройни волове с дълги роги. Още от рано при изгрев на слънцето започва се покупко-продажбата. Пълни се обширната пазарна площ с продавачи и купувачи. Като че ли празничен ден. Ето, там лежат сливи. Ой, лук до 2 метра високи. Нататък пурпурно блестящи праскови, златисто жълти круши, с зелено оттенък ябълки, тъмно сини сливи с оранжево-червеникаво месо, синьо, черно и жълто-зелено грозде, 1,5 кг, че и повече. Единия грозд. Тиквички, като дълги змии. А показаха ми една, която имаше повече от 1 метър дължина. Пъпеши с жълти жилки, огнено-червени и зелено-лъщящи пиперки. А тук до тях дълга редица пъстро орнаментирани, гледжосани глинени гювечи, изтомни с много дълги шии и голям корем. Стотици кафези с кокошки, крещящи юрдечки и гъски. Маси с мед и разни турски сладкиши. Ковачи продават своите железни стоки. Продават се и стари дрехи. Изложени са за продан пъстри картини, в които са изчерпани всичките цветове на небесната дъга. Българските селени с типични кожени калпаци. Турците с шалвари и широк пъстър пояс. Гърците със своята си носия. Мургави хитри цигани, евреи търговци, градските жители от всичките социални слоеве на града. И всичко това се притиска, блъска се, движи се един през други. Висок шум, неописуем бръмчащ, глъчка, подобни на тая, на пчелен рояк, се носи като облак над местата за продан. С кратки изрични наставления, няколко полицейски стражари спокойно управляват тази привидна гиролтия. Техните разпоредби се изпълняват безпрекословно. Как изобщо е уредено цялото управление в града и в държавата в действителност? Може да се каже, че той е в състояние да прокара това, което намира и за целесообразно. Тук обаче е само служба при покупко-продажба.